Спортно училище Свети Климент Охридски Враца обявява прием за учебната 2013-2014 година на ученици в 5 и 6 клас и за попълване на свободните места от 7 до 9 клас. Кандидатите полагат приемен изпит за проверка на способностите по съответния вид спорт – лека атлетика, футбол, плуване, спортна стрелба, борба, волейбол, джудо. Спортно училище Враца предлага обучение от високо квалифицирани преподаватели, модерна база, компютърни кабинети, здравословно безплатно хранене на учениците, лекарско обслужване, възможност за целодневно обучение и ползване на общежитие. Учениците, завършили 12-ти клас, придобиват професия помощник треньор и могат да кандидатстват във всички висши учебни заведения в страната и чужбина. Спортно училище Свети Климент Охридски Враца ви очаква на адрес: град Враца, улица Цар Обединител № 9. Телефони 092 62 65 07 и 62 72 69.